15 професионални профилирани гимназии и средни училища представят възможностите си за обучение и начините на кандидатстване в центъра на Добрич. Панорамата беше открита от заместник-кмета доктор Емилия Баева и началникът на регионалното управление на образованието Светлана Василева. Около 1300 ученици в Добричка област завършват 7-ми клас тази година, а паралелките в държавните и общински училища от региона, в които могат да се реализират, са 57. Процесът на кандидатстване се запазва като в предходната година. Най-напред е необходимо, естествено, да преминат учениците през националното външно оценяване. Надяваме се да нямаме проблеми, свързани с явяване на ученици, свързани с COVID-епидемията. Всичко да премине нормално. След това трябва да получат своя документ за завършен 7-ми клас и оттам нататък вече кандидатстването в трети етапа. И онлайн, и в центровете, които ще бъдат предвидени. Моника Василева споделя, че иска да стане адвокат, но изборът на средно училище не е шега работа. Според мен е трудно да се избере училище. Все пак има много хубави избори, но е трудно, защото все пак това онлайн обучение ни повлия лошо. Трудно е да се учат вкъщи. Например, има деца, които може да не стоят пред компютрите, просто да са там и да влизат и да излизат. Има някои, които се опитват. Но когато се опитваш, понякога пак е трудно, не разбираш. И затова попрочитам да сме тук и можеш да си говориш, да задаваш въпроси и да разбереш по-лесно. Павел Павлов също е избрал професионалния си път и е решил да се информира на място, къде може да осъществи мечтите си. В кое училище каква паралелка има? И да преценя в коя паралелка искам да учи. Да. Специалност мисля да стана ветеринар. Привличат ме животните и обичам животните, да помагам на животните също. Панорамата на средните училища ще продължи до 16 часа днес на площад Свобода. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.